Тук сред нас са както дипломати, които са свързани с Бразилия, така и учени. Сред нас е роднини на герои от книгата, така че това събитие не е само научно, не е само дипломатическо, но и много лично, много интимно, свързано с биографията, с семейните спомени. Радвам се, че то е такова и ще се получи такова. Подготвили сме няколко души да се изкажат, но ми се иска най-напред да дам думата на доиена на българо-бразилските културни, дипломатически и научни отношения. Това е професор Румен Стоянов, който много се радвам, че е тук днес. Имам и личен повод да се радвам, защото аз биографично съм свързана с едно друго негово любимо място. Баба ми е от село Драганово. Аз имах честта да живея 10 години в Бразилия с 3 престоя, работейки в нашето посолство. Там като културно пресъташе съвета и първия път по време на социализма от 1972 година и после еднократно по време, което дойде след промените. Казвам това да се има предвид, защо бях така окачествен като доайен на еди какво си. А когато в катедрата по испанска филология в Софийския университет открихме и специалност португалска филология, аз се бях първият отговорник. И ще кажа накратко няколко думи, които предполагам, че не са известни или почти неизвестни. Първото е, че през 1915 година в най-важното бразилско хумористично списание Карета, което в превод значи гримаса, излиза един български разказ, което означава, че българо-бразилските литературни връзки вече са навлезли в своето второ столетие. Освен това, разказа не е кой да е, а е озаглавение Дружество въздържание, което пък е взет този разказ от Байган. Тоест, ние влизаме с един класик на нашата литература в бразилското литературно полезрение. За съжаление, няма посочено име на преводач и така не можах да го установя и едва ли някога ще го науча. Но предполагам, че е преведен направо от български на португалски, което значи още едно първенство, което ние дължим българите на Бразилия. Значи ние почваме да превеждаме направо от български на португалски през 1915 година. Тоест, това е един факт, който има значение не само за двустранните българо-бразилски културни и литературни връзки, а изобщо за общуването на България с португалоезичието. Португалоезичие е една нова за нас дума, която означава съвкупността от 8 страни, чието официален език е португалски. И това са стотици милиони хора и докато свършим това наше скромно тържество, сигурно ще станат още повече. Така че този прощапулник с Байгано в Бразилия има значение изобщо за нашето общуване с целият подконтинент Латинска Америка. Тъй като няма по-ранен случай наша художествена литературна творба да е излязла там. Другото нещо, което искам да спомена е, че малко по-късно през 1923 година там концертира един наш тогава млад музикант Веселин Вапорджиев
обаче той се подвизава с художественото лъже име Веско Дориов. Това е първият случай, когато български музикант свири в Бразилия. И отново първият случай, когато наш музикант свири в цяла Латинска Америка. Дали по-рано са свирили наши музиканти в Щатите и Канада, аз не знам, пък не съм проучвал. Но важното е, че Бразилия се оказва в това отношение не коя да е страна за България, а свързана с ранни културни прояви. И с една госпожа, която присъства тук, бразилка, която от 20 години живее със семейство в България, в София, госпожа Нара Васконселов. Решихме да направим един сборник, който да ознаменува това вече продължително над 100 години българо-бразилско културно, по-точно музикално общуване, което е много плодоносно, тъй като десетки българи са свирили в Бразилия, било като изнасят концерти или като живеят продължително там и същевременно преподават. Тъй, че както бразилците имат ранна заслуга за българското литературно и музикално присъствие на България в Бразилия, в целия подконтинент, така и обратно ние помагаме на бразилците да заобичват повече, да разбират по-добре, да се подготвят професионално в областта на класическата и симфонична музика. Друг факт, тоже сега може би съвсем неизвестен у нас, е, че филхармония Пионер гостува не веднъж, а дваш в Бразилия. Аз не знам има ли друга страна, в която филхармония Пионер да е ходила два пъти. Същата тая филхармония, за която, когато е чува в сградата на ООН в Вашингтон, големият американски композитор Ленард Бърнстайн пише в книгата за впечатление: това не е филхармония Пионер. Това е върхът на цивилизацията. Обаче ние с върха на нашия национален нихилизъм тези неща не ги знаем. Аз написах една статия, озаглавена Музей на българската музика, която призовавам най-после да ни дойде не втория, а третия акъл на българина, т.е. който никога не ни идва. Защото втория акъл ни идва с закъснение, третия, който най-често ни спожда, че никога не идва. И да направим музей на българската музика, защото ние нямаме представа колко много са допринесли нашите музиканти за положителния образ на България по света. За да излезе едно литературно произведение, някой трябва да го преведе и така нататък. Един наш музикант покланя се на сцената и почва да свири. Тоест, общуването е от друго естество, което улеснява много присъствието ни в световната култура. И тъй като през 1915 година излиза, както казах, наш литературен пратеник, една госпожа, която присъства тук, стани, моля, че се, Мариета Георгиева, професионална библиографка. Започнахме и колко направихме един библиографски справочник, озаглавен България и португалоязичието. 2 точки книги. Тоест ние издирихме всички български книги в Бразилия,
всички български книги, отпечатани в Португалия и обратно всички бразилски книги у нас и всички португалски книги тук. От години този сборник стои готовеничен и няма кой да даде пари, не да плати на нас двамата като съставители, а просто да бъде отпечатан. Защото кой може да подозира, дори ние самите, като почнахме, не знаехме, защото не бяхме наясно с какво точно се разполага и се оказа, че тази книга, която ние отбелязваме напълно заслужено тази вечер, е последният влог и кой може да подозира, че в Бразилия има 148 книги от българи и за България. Две от тях са мои, казвам го не да се хваля само, а просто да виждаме, че Бразилия не е кое да е страна. В Куба, с която поддържаме в продължение на 36 години много дружески и близки по политически и идеологически причини връзки, ние нямаме такова голямо количество български книги. Казвам го като човек, който е завършил Хаванския университет през 1967 година. И за да свърша, ще кажа още едно първенство на Бразилия. Бразилия е единствената страна от Латинска Америка, която е родила един българин с почетно звание, почетен доктор на университет, в случая на град Бразилия и в случая това съм аз. Благодаря ви. Благодаря на професор Стоянов. Не може да си представя, че някой би могъл по-добре да представи контекста, в който се роди книгата на Даниел. Да напомним, че има и две книги, издадени на български с помощта на различни държавни институции, посветени на бесарабските българи, мигрирали някога преди 100 години в Бразилия. Да, на Жоржи Косиков, техен наследник. Сега, Даниеле, виждаш в какъв контекст. Мисля, че виждаш до голяма степен и публиката, която се е събрала тук. Ще те помоля ти да кажеш няколко думи за това как се роди тази книга, кога започна да се интересуваш от българите в Бразилия, от отделните съдби и как събра тези истории. Също така, как реши да ги издадеш и да ни събереш днес тук. Хората, които са събрали в залата, слушащите, виждам хора, които са събрали, които са следили за тения, защото темата да доведат тук и да слушат книгата. Така, виждам хора, които познавам и хора, които не познавам. По някакъв начин имат интерес към тази книга, към темата, свързани по някакъв начин. Много благодарности на ДК и на ДНК, които раздяват тази книгата, най-вече на родбините, на българските родбини, на герои за книгата, които някои книги почти много да речем. И също така благодарност на моите съвети, и благодарност също на различните посолства, които колкото там и казвам специално там. Това е възможно за мен да видя толкова много хора да видя нашите книги, защото книгата има един такъв екип, има автор на издавата така, на въпросите била как
Тази книга, аз мога да кажа, някакъв литературен непредвъртно завървание, нямам такъв капацитет, както професор Стоянов и техни той съдния, но книга, с която аз така написах, в момента представя, тя е едно изображение на историите на български граждани. Всяка една история, едно самата послание. Има истории малко по-радостни, други по-тъжни, повечето са романтични истории, които са на българи, изгледани от България, нагинали в България по една и друга причина, в продължение на 20 век. Нашите историите са по някакъв начин послания към българското развитие, а и български. И самите по себе си, тези истории са леко екзотично, става въпрос за хора, които са поставили всичко в България, по всичко в нетособно желание и са останали един нов живот с нулата в една чужда страна, в един нов тя, толкова различен. Как се стигна до това? За това, че аз преди доста години, някъде в 2014, започнах първоначално да се интересувам български тъпките, така да кажа, оперативия, но беше специално, както казах по програма Традиционната сфера, първоначално има сведения за Илия Белев, който е един биолог и е от най-големите функционери на Швейцария в света, сега оперативния сега също. Това и негова помощ става въпрос, хората и е обогатил точно други последствия. Започна да се интересувам от неговата история, така поглед по лед, разбира се, има и тази книга, която е записана, това е по-помощна. Тук е въпрос да кажа, че някакви истории се книгата гранти, те са комуникации, само и други информацията по детал. Това е един история за по-детал, но са малко по-кратки. Информация, които са намерили сега. С един ден започна всичко и след това, след това започна всичко от други програми, разбира се, някаква те станат на опталските, като след които да разпитват тълбото, разбира се, по-дъжка радия, имаме радия, които са само и върховни свърши, който е много богат, те са повече документи на българите, които да не бъдат там. Разбира се, че да концерта са трудните, тези, които са могъл да историята. И с тези, които имали желание да предоставят информация. И така се събраха доста истории за... Не, извинявай, може ли малко по-бавничко и малко да махнеш ръцете, защото не се чува много ясно? Ясно, аз си сложил ръката да... Супер. Да не чуш се чувам по... Сега чува ли се толкова? Супер. Окей. Така, и стигнахме до там, че в един момент аз започнах да си представям, може би някой ден ще издавам и ще събера всички тези истории. Но не знае как да ще го направя това нещо. Просто аз ще работя в други области и това ми беше нещо като някакво желание, някаква неща, която може би някой ден ще съществува. Но така на 2022 година на Розите на България в Самбал едно събитие се запознах с Вина и ти ми даде идеята да издадем тази книга. Защото първоначално историята се публикува в социалните мрежи, най-вече в групата на българите в Бразилия, общност на българите в Бразилия, на която аз съм администратор. Тези истории някакси бяха за местна консумация в българската общност. И в един момент, когато ви нададе идеята, тогава вече започнахме така целенасочено с теб, да работим по въпроса. Но големият тласък на нещата беше спечелването на проекта за финансиране от Министерството на образованието, което вече даде практическата възможност
да стигнем до там и да издадем книгата чрез нашите партньори от издателство Стилове, това е Слава Валинетко. И да наистина не съм си представил, че такъв интерес ще добие книгата, но мисля, че си заслужава и всички хора, които са в мрежата в Zoom и които успеят да си намерят книгата, мисля, че ще харесат начинът, по който са предоставени историите на тези хора и това, което има в тези истории, защото самата история тя не е някакъв биографичен, типично биографичен слух, как да кажа, документ, регистър. Не, това са всякакви моменти от живота, интервюта, които тези хора са давали. С време почва, тя са починали с филмите. И интервюта също с техните роднини. Живота им в България, преди да избягат, и живота им след като са били тук. И някои от тях, наистина, са успели след това да се върнат в България с голяма радост и да си видят роднините. А това, коя така, най-вече за мен е най-специалната история е историята на Цветан Антонов, който аз лично успях да се срещна с него на 98 години, беше века, на хоризонта с него. Той беше го се интересуваше в България, не беше забравил въобще в България. Постоянно питаше в България дали е свободна. Харесва много старци, той се зарадва и се разбрахме на 100 годишнината му да направим много голямо тържество. За съжаление, Господ не пожела и той не почина и така не се осъществи това наше споразумение. Но всички истории са нещо, така да се каже, специални и мисля, че разбира се, темата няма да свърши от тук, може би някой тук да се работи още по либерални изследвания в тази област на Българската федерация в Бразилия. Но за мен най-голямото послание на тази книга, и това ще свърша, вече ако има накрая въпроси към мен с свободно да говоря, е с тази книга българският читател, българското общество да разбере, че е имало една българска имиграция в Бразилия и то не отделни хора, а една цяла общност. Това са десетте повече учени дисиденти от преди или от след 9 септември, по време на комунизма, хора, които са създали една общност организирана. Имало е български комитет, който е бил ръководен от Христо Бояджиев. Имали са постоянно български срещи. И наистина тези хора никога не са представили да се чувстват българи и постоянно да го показват. Само че не са имали възможността, понеже да не е имало социални мрежи и така нататък, и не са имали възможността да имат пряк контакт с родината само след като падат комунизма. И някои, които успяват да живеят тогава, успели да възникнат. Голямото послание за мен е хората в България да оценят както цяло български мигрант, който не е в България, че той не е по-малко българи от българите, които живеят в България. Защото в цялото време виждам в социалните мрежи много такова негативно от някои хора типа настроения, че видиш ли, който не живее в България и бягал, няма право да дава акъл. И съм чул хора, които казват, че не трябва да гласуваме, защото не живее в България. Но наистина трябва да се възприемат тези хора и техните наследници. Сега, бразилските наследници на тези българи, трябва да се възприемат като българи. Много от тях в момента се интересуват как да има българско гражданство, как да дойдат в България, как да работят в България, как да учат в България. И връзката никога не е загубена. Връзката никога не е загубена, когато традициите и културата са поддържани постоянно. Благодаря ти, Даниеле. Само да акцентирам върху някои неща, които ти спомена. Тази книга се издава с финансовата подкрепа на Национална програма на разказаните истории на българите на Министерството на образованието и науката на България, която съм сигурна, че е много подходяща за книга като тази, която вие сте подготвили. Така че
госпожа Ваня Балчева, ръководител на програмата, е тук, сигурно съм, че може да съдейства. Ние разбрахме за тази програма за Даниел, след като Изпълнителната агенция за българите в чужбина ни каза по не много любезен начин, че няма пари за нашата книга. И тъкмо на време разбрахме за тази възможност и веднага я грабнахме. Благодарим на Министерството, че ни се довери и че ни помогна. Също така, неслучайен избор на издателство Недланд е представлявано от двама души, които са лично свързани с българи, живели в Бразилия. Това са Матвей Вълев и Ради Горски, двама от героите и на книгата на Даниел, на които той също е посветил очерци. Сега нашия директор и един от рецензентите на книгата записа видео, с което да ви поздравим, но не съм сигурна, че ще тръгне, затова няма и да се опитвам. Ще го качим по-късно във Фейсбук страницата ни, така че ще може да се вижда. И за това направо ще поканя единственият друг човек от нашия институт, който е виждал Даниел на живо и който е бил в Бразилия. Това е главен асистент доктор Ели Серолова, специалист по миграции, най-различни миграции и реемиграции, така че тя е, може би, най-подходящия човек, който може да представи тази книга от научна гледна точка. Първо искам да благодаря на Лина и на Даниел, че ме поканиха да бъда част от това събитие. И да споделя една случка, идвайки насам, всъщност, аз имам контакти в Манаус и там група български музиканти работят в местната амазонска филхармония. Аз се свързах с една от тях и казах, хайде, нали, включете се и вие, но те в момента са на репетиция, изпращат много поздрави. През това време таксиметрът ми шофьор ме слушаше и чува нещо в Бразилия. Ти пък какво знаеш за Бразилия? Аз съм живяла там, женен съм бил за бразилка, докараха до Банишора, но нали не е било харесано в София, че е било сило и грозно. На него, нали, той работил дълго време в това и викам, гледай, какъв шанс да се кача на събитие, свързано с Бразилия и таксиметрът ми шофьор се оказа, че е работил там, върнал се по време на COVID-а. Аз миналата година посетих Бразилия. Първо бях малко в Сао Пауло, посетих българското училище, там се запознах с Даниел, с главния учител Михаил и с една жена, която работеше там, сега не се спомням името, ще ме извини. Тя не говореше добре български, но баща й беше от Варна. И тя нещо ми говори, дали, че Варна е много хубава. Тя е учителка по португалски език, пенсионер, това се спомням. Викам, ти била ли си там? И тя каза, не. И аз викам, откъде знаеш, че е хубава? Че е хубава, но нали как по спомените на баща си. И всъщност ми направяше тогава впечатление, че тези хора, които са отишли там през социалистическия период в България, както и Даниел описва, те запазват една много силна памет за България, колко е красивото. Зеленчуците имат друг вкус, въздуха, така хладинката. И така тръгнах с една друга нагласа. Естествено, като един българин, който е гледал малко сериали за Бразилия и слушал разни неща, имах една представа за Бразилия, че е страна на кафето, самбата, фавелите и така. Обаче не е само това. Бразилия, много повече. Тя е много различна, изпълнена с противоречия, не е за всеки. И част от българите, които отиват там, всъщност се връщат. Примерно тези керамични плочки, които ще видим по бордюрите, които са налепени. Аз не знаех сега, че най-бедните всъщност купували от най-ефтините счупени такива плочки, за да си направят изолация в кухните и в домовете. Има страшно много плодове. Зеленчуците, въпреки че българите са известни като градинари, всъщност те не виреят навсякъде. Нали да мислим, че навсякъде е пълно с български градинари. В Амазония зеленчуците изобщо, нали не, да, ако не имаше въобще, бяха много увекнани. Там е място за плодове, музика, танци, жега, дим, всяко лято се колят. Има пожари, както знаете, и не може да се диша дори. Така че си има още и добрите страни. Едва ли нали, моите впечатления изчерпват цялостната картина. Сега за книгата, аз мисля, че Лина и Даниел нали са направили нещо много, една голяма значима стъпка напред в изучаването на историята на българите в чужбина.
Но трябва да се каже, че тази книга също е стъпка напред в историята на Бразилия. Защо? Защото тук са споменати книги, които разказват и за приноса на българите в развитието на Бразилия. Това не са просто едни българи градинари, това са високо образовани българи, които отиват там. Те са привлечени естествено в контекста на цялата политика на Бразилия да привлича иммигранти от Европа, бежанци от 1951 година. Знаем, че Бразилия е една от първите страни, подписала Женевската конвенция за статута на бежанците през 1952 година, 60-та го ратифицира и тогава, нали, има един голям поток. Сега 90-те години и след това също за нашите музиканти се предлагат едни условия за трудова реализация, израстване, не само, нали, да работят, а и за други области, които са несравними дори с европейския стандарт. Нали, аз съм слушала различни истории, сега няма да изпадам в конкретика. Тук са споменати, има докторска дисертация на Мария Георгиева от Пловдив за влиянието на българските музиканти в културния живот на Науст. Има също други, тя в момента преподава в Федералния университет, тя вече не работи в филхармония. Тоест, нямаме само музиканти в България, имаме вече школи, които създават български университетски преподаватели. Има още двама, Асен и Мирослава се казват. Докторската дисертация на Асен, например, е изобщо за школата по Валдхорн. Аз, нали, не съм толкова голям специалист по музика, но значи, освен високо образованите българи, друго какво, нали, може да ни направи впечатление е носталгията. Тук Даниел, докато е правила интервюта, се е свързвала с разни хора или с техните деца, носила е подаръци. Това, което ме впечатли е, че единия човек казва, на който му се носи домашно вино от Нова Загора, това вино мирише на българска пръст. Даниел може би ще каже после на коя страница. Другата история беше свързана с един мъж, който е женен за бразилка. И толкова много му е мъчно за България, че жена му дори не смела изобщо да говори за България. Нито децата учат български, за да не вземе на мъжа да му помъчне да се върне в България. И друго, което ме впечатли, и отивам към финал, с това, нали, започнах. Значи тези българи, които отиват там да живеят, създават едно много силно чувство за принадлежност към България, с което едва ли не задължават синовете и внуците си, нали, да познават част от българската култура, макар и да не говорят езика вече. Сега няма какво да, според мен, да преувеличаваме нещата. Тези, които се раждат там, са предимно бразилски граждани. Нали, те носят културата и знанието от своите деди, но тези хора учат португалски език, нали, трябва да се интегрират в друга среда. Обичат футбола и така нататък. Този един от българите е дядо на един внук, който си е представил България. Освен и в символите са трикольора, българската роза, бутилка червено вино и портрета на дядото. И това също ми става едно такова много топло на душата. Тази книга всъщност носи образ на част от българите в Бразилия и през техните очи ние виждаме и Бразилия, научаваме нещо повече. Надявам се от тук нататък българската, а и бразилската държава да помогнат, как да кажа, в този тип изследвания да бъдат продължени, защото българите в Бразилия са или в групички, или разпръснати и някак си те остават скрити и след време може би техните роднини ще тръгнат да издирват пък своите роднини, а няма да има информация. Затова е важно да се правят такива изследвания. И пожелавам на Даниел успех да продължи работата си, докторската си дисертация успешно да защити и така. Благодаря и на Лина. Даниел е докторант, но не е по етнология, по геология, нали така? Правилно казвам, да. Сега работи по доктората си.
Благодаря, Елис. Аз вчера се замислих какво е всъщност общото, освен Даниел, между тези хора, какво ги свързва и си дадох сметка, че всички те са отишли в Бразилия без нищо материално, без пари, без капитал. Те отиват там с уменията си, с знанията си, с талантите си, музиканти, танцори, градинарите носят семена, ако това може, ако това е техния капитал. Но наистина те успяват в рамките на едно поколение, на една биография да се утвърдят там и да създадат име, което е забележително и за самите тях, и за Бразилия като страна. С това приключи нашия сценарий. И сега вече е време за който друг би искал да каже, да зададе въпроси. Може би госпожа Ваня Балчева да каже нещо, или от посолството на Бразилия, може би да кажат нещо като, как да кажа, наши партньори. Благодаря, уважаеми госпожи и господа. Заставам пред вас радостна. Радостна, защото Националната програма на разказаните истории на българите, която стартира 2023 година и продължава с ново издание 2024, тук я виждам жива, тук я виждам с невероятен продукт и обединяваща толкова много усмихнати хора. Вчера приключи едно голямо събитие по неразказаните истории в Атина. Преди това имахме представяния на продукти в Страсбург, в Букурещ. Тоест, това е една програма, която събира следи български по целия свят. Програма, която обаче е нов начин на учене за нашите деца от българските неделни училища в чужбина, защото те самите правят изследвания. Не само уважавани автори и институт на Българската академия на науките, а самите деца от неделните училища проучват значими личности, които ги карат да се гордят, че са българи, както и командированите преподаватели от Министерството на образованието и науката в чуждестранни университети. Малко споменах, вчера имаше такава среща в Атинския университет. Ние работим с неделното училище, което е в Бразилия. Радвам се и се надявам и те да популяризират труда, който днес е представен, а ние от своя страна поемаме ангажимента при представяне на други продукти по програмата. До 30 юни ще получим още такива книги от различните държави, изследвания, презентации, интервюта на децата и на студентите, българисти от чужбина, да направим едно представяне по-общо с продуктите от програмата. Радвам се, че тук е господин Николай Червенков, който е посланник на инициативата на разказаните истории на българите. Сред посланниците са композиторът Евишота Гасан, писателката Здравка Евтимова, преводачка от Унгария, споменавам, защото и там изследвания за градинарите правим в Будапеща. Наш представител Венета Ленкова от Рим, представляващ българската общност. Господин Васил Василев, който е председател на Общобългарския комитет Левски. Т.е. най-различни хора от различни държави, обединени от една идея с благодарност, че вие реализирате. На добър час на изданието. Аз искам да добавя само две неща и то накратко. Понеже видях съдържанието на тази хубава книга и забелязах, че там липсва едно име и видната не е на автора на книгата, а просто, че човека отдавна е покойник, но заслужава да упоменем тази вечер неговото име. Той се казва Светослав Митиков и е първият българин музикант, който е свирил под Националния симфоничен оркестър на Бразилия, тогавашната столица Рио де Жанейро. Аз го познавах, ходил съм неведнъж от тях, къщата му беше на 100-200 метра от нашето посолство и той има една много интересна история, която заслужава да я кажа. След Първата световна война, както знаем, Северна Добруджа минава в румънско притежание и Светослав Митиков следва музика в Букурещ. Един ден негов приятел, българин, също му казва: абе, един куфар имам тук, може ли да го оставим да постои за известно време в твоята квартира?
и Светослав Митиков приема. Обаче след време се оказва, че този куфар е съдържал динамит, взривни материали, с които после там са правени опити за освобождение на България от румънското владичество. Полицията тръгва по дирите на този млад студент и той една вечер плаща някакъв лодкар румънец, прехвърля го в България, обаче полицията румънската, понеже става дума за човек, който свири на цигулка в вечерни увеселителни заведения, лесно му тръгват по дирите. И той бяга извън България, през Египет, Франция и накрая в Бразилия. И аз имам едно огризение на съвестта към паметта на този човек, понеже той беше ходил в Амазония и написал пътни бележки, предложи ми да ги прочита. Днес, утре преместихме нашето представителство от Рио де Жанейро в новата столица Бразилия и така не прочетох тези записки, които може би заслужаваха също да влязат тук. И така той остана неприобщен, беше неженен, блъснал го кола и не можеше да свири вече след злополуката и си вадеше прехраната, понеже още нямаше такава размножителна техника, като нотописец преписваше нотни произведения. И така, Бразилия е една страна, която заема особено важно място в общуването на България с Латинска Америка и заслужава нашето внимание. И то е един вид брашнян чувал, колкото го тупаш, се пуска. Благодаря. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че толкова много хора уважиха това събитие. Поздравявам Даниел за неговата книга и се радвам, че нашето издателство стана част от това чудесно събитие. Искам да кажа, че моят интерес към тази страна започна с наистина една семейна история. Бабата и дядото на моя съпруг Ваню Нетков, който е другата част от издателството, са били много близки приятели с Ради Горски. За него има тук очерк. Той е емигрирал през 23-та година в Бразилия. Нищо не се знаеше за него. Само се чуваше, че отишъл там и изчезна. Но се оказа, че в семейния архив има доста писма от този човек, лично адресирани до Анка и Петър Величкови, всъщност бабата и дядото на моя съпруг, и до неговата майка, която завършва медицина тук и имала желание да отида в Бразилия. Но през края на 50-те, началото на 60-те години Ради Горски казва, че няма да може да бъде пълноценен лекар там, защото трябва да има много допълнителни изпити. И така тя не заминава. Тези писма са останали, са много лични, интересни. И съвсем случайно аз открих тези писма, написах един очерк за Ради Горски, който излезе в едно интернет издание и изведнъж съвсем неочаквано от Бразилия ми се обади Даниел. И каза, че много впечатлен от този човек, за когото нищо не се е знаело, защото той не се е женил, останал е самотен, бил преподавател
в католически колеж, след това в други преподава физика, химия, има студенти там, които го познават. Но ние даже след 70-та година не знаехме какво се е случило с него. И благодаря на Даниел, който успя да открие неговия смъртен акт. Така че вече историята на този човек, Ради Горски, беше напълно завършена. От друга страна се занимавах и с съдбата на Матвей Вълев. Той е познат много повече в нашата литература, популярен писател, бил 4 години в Бразилия, живял е там като най-обикновен градинар, не е бил писател, както е след това популярен тук. След 1944 година е забравен, той загива на фронта през ноември 1944 година в Албания по време на Втората световна война. И по различни причини, които, разбира се, са известни в комунистическия режим, забравя. И успях да направя една книга за него с известни документи, които се намериха, така че не е случайна наистина връзката. Аз много се вдъхнових от това, което Даниел и Лина предложиха да издадем тази книга и се радвам, че така от личното към общото успяхме да направим едно чудесно, надявам се, издание. Желая на всички да оценят труда на Даниел, на Лина и желая на добър път на книгата. Благодаря. Червенков преди малко искаше думата. Един от изследователите на бесарабската линия в българската миграция в Бразилия. Добър ден, преди всичко искам да поздравя автора и всички тези, които ни са помагали да бъде издадена тази книга. И също и Министерството, което конкретно се взе в рамките на българското училище в чужбина да представи и да финансира тази много ценна книга. Искам да кажа, че тези интереси към българите в Бразилия в последното време се увеличава и ние трябва да дадем голяма признателност на том, тук беше професор Румен Стоянов, след него и в Бразилия, и в Молдова и в Украина стават излизат доста работи, доста работи излизат. И ви имате предвид, че когато бях в Бразилия, ние на експедиция бяхме направили и там се срещат българи от България и българи и бесарабски българи. Повечето, по нашата преоценка, там повечето от България са по политически някакви причини. А от Молдова, Украина сега, бивши бесараби, основно се преселват по икономически причини. И там започнаха да се изследват тези българи, като и бесарабски българи. И тук беше посочено, че Бразилия в последното време има интерес към тези хора и един от тези, който активно започна да се занимава, това е Жорж Осипов. Ето това е втората книга, която издадем ми. Аз съм редактор и преговори. И сега работим и на третата. И искам да кажа, че има и до сега връзка между българите в България и бесарабски българи. Но все пак нашите бесарабски българи малко по-отделно се отмиват, защото ти считат, че българите в България ти са по-политизирани, а тях по-малко ги интересува политика, по-малко ги интересува.
тях ги интересува. И много има проблеми, които се изследват. Последно, което искам да кажа, че сега в България излезе книга на 3 видни деятели бесарабски, книга сборник за 100 години българи в Бразилия. Аз съм редактор и предговоря и сега ще очакваме тази книга. Мисля, че и тук ще направим този институт презентация, както на времето на двете книги, които може. Благодарим и желаем успех и нови отговори. Благодаря. Последно искам да предам поздрави и много се съжалява, че не може да присъства една известна преводачка от португалски, Майя Даскалова, която тя е тези трудови и доста други. Тя много специално покарихме, но тя не успя да дойде. Може би Даниел да каже две думи по това, което си казва сега, после ако има още някое желание да зададе въпроси, да коментира. Ти си. Да, за съжаление, Светослав Митриков има допускана информация за него, да не кажа нищо. Той е споменат в книгата. Не е пропуснат. За съжаление, аз нямаше как да направя отчет спрямо него, защото не попадах на нищо. Както казахте, професор, той, за съжаление, не е създал семейство и така, целите се губят. И не само на него, на други също. Тип се губят. Примерно, Ангел Кръстев, Върниград, много част писал, също е споменал в книгата и неговата дочка се свърза с мен, може би тя също е срещата. И ме помоли да намеря някакви негови роднини и някой е създал семейство в Бразилия. Но така не можахме. Така че има български емигранти, на които стигат до загънено, за да можем не можах по някакъв начин, по никакъв начин да разбирам историите и да направя почет и да разбирам в контакти. Силно просто, професор Червен, да, значи безарабските българи, повече. Ние поддържаме връзка с тях и тук често правим срещи, български срещи, чрез български училища, вероятно по въпросите на България срещу се случва това събитие. Безарабските българи книги са една част от българската общност. Аз се споменавам в книгата една част на безарабските българи в началото, не съм детализирал, не съм влизал подробно, защото, разбира се, Джорджи Котциков е еднал Толска няколко книги, и лично ми подарил, аз имам моята книга. И там е получил безарабската емиграция. Те са били българи от българската емиграция. Благодаря. Зорница Андонова, която онлайн искаше да каже нещо. Зорница Андонова е една от вече не толкова активна, но учителка в българско училище в Сао Пауло, водеше курса по фолклор и етнография. Зорница? Здравейте на всички. Много ми е... Надявам се да ме чувате. Чуваме. Не мога да ви кажа колко ми е приятно да видя Даниел и Лина на това представяне на тази година. И ще ви го кажа не заради това, че сте ме приятели, че ви познавам много време или нещо, а за това, че ще ви дам единствен пример. Преди години ми се обади Алго Христонов от щата Рио Гранди до Сул. И ме помоли, има там писма някакви от баща му българи,
Обаче от 1960-70 година да търся някой родина негов тук. Няма да ви разказвам цялата история, но ме роднините така станаха много добре приятели с този Павел Христов. Миналата година или по-миналата, да няма, може би ще се спомни, в тези истории, които той започна да пуска в нашата група в Фейсбук, сложи документ на бащата на Павел Христов, с който е казал в Бразилия. Да. Не можете да си представите Павло, моят приятел Павло, колко се зарадва и как се разплака да види документ на баща му, помня му документ тези, как се казва, да нямам се спомня. На документа, с който баща ми е влязъл в Бразилия в 1900, не знам за коя година. Да сърдечни благодарности, Даниеле, за целият ти труд, защото хората наистина го оценяват. И става въпрос не за професори само, не за академичния свят или за литературния свят. Става просто обикновените хора, чието истории ти си намерил и си разказвал. Сърдечно ти благодаря от името на Павел и неговия брат, признати Педро, защото те наистина бяха изключително как се казва, емоционално докоснати от теб и твоя труд. Благодаря ти много за цялата тази работа, която направи, и за Редина, която ти даде възможност и двамата, нали, да направите това издание и да зарадвате много хора, които наистина искат нещо да научат за своите семейства. Благодаря, Зорница. От залата, Даниеля, няма да включим от залата, ако иска, после да кажеш. Искаш ли? Може да дойдете по-наблизо, защото... Трябва да на микрофон. Здравейте, Петя Илиева се казвам. Художник съм за първоизкуство и културна дипломация. Имах щастието да се запозная с автора с Даниела Зорница точно преди месец на 12 май на фестивала на розите в Сао Пауло. Повода да пътувам беше представяне на изложба цветовете на България, която показах там също в посолството, защото тази година имаме 90 години дипломатически отношения с Бразилия. Но искам да разкажа нещо, което много ме впечатли от този фестивал и от положението на съвременната миграция там. Сградата, в която вече за седма поредна година се провежда фестивал, Зорница е основният двигател, човека, който върши всичко доброволно, е построена в началото на 20 век, края на 19 началото на 20 като приют, който приема бежанците от Европа. Там е построена в съседство с сградата, която в момента е музей на миграцията, и първата гара в Сао Пауло, която посреща на 70 км е пристанището, корабите с пристигащите мигранти. Настанява ги в тази сграда. Има снимки, на които показват как съхраняват техните документи, преглеждат ги и ги разпращат на работа по плантации в различните краища на страната. В момента, както казах, тази сграда е музей и е огромна чест, според мен, за българската държава, че те ни предоставят седма поредна година помещения, в които да се правят фестивал на българите. Българите да честват празника си на розата. И тази година празника съвпадна с честването на 15 години на българското училище, което е единственото българско училище в Латинска Америка. На празника дойдоха много възрастни хора, представители на бесарабските българи, някои от героите на книгата, които искрено се вълнуваха, макар че някои от тях не знаеха български. И както казах, Даниел, който е изключително интелигентен и интересен човек, има удоволствието да се запознае с него. Благодаря. Аз мисля, че вие излагахте в още няколко страни, така че имате по-широк поглед на континента. Надя, искаш да кажеш нещо? Само благодаря. Ако искаш, да има много желание.
Аз се казвам Нара Васконселос, живея дълго време тук в България, макар че говоря зле български език, защото много ми е трудно. Все пак опитам да ви кажа, защото много ми е вълнуващо този момент, да видя тази книга, да видя това голям интерес, този голям интерес към наша Бразилия, към нашите връзки между България и Бразилия. И затова по името на Бразилското посолство в София и от нашето Зенон културен институт искрено искам да кажа само тези две думи. Три думи. Много благодаря. И на Даниела и на Лина особено и дълъг път на тези връзки и на тази